Здравейте, уважаеми зрители! В Аграрна книжарница днес ще ви предложим две от лекциите, които бяха изнесени в рамките на Деня на биологичното земеделие по време на Международното селско-стопанско изложение Агра 2014, което се проведе в Пловдив. Темите, които ще чуете, са нормативни изисквания за включване в системата за контрол на биологичното производство и правна закрила на земеделските биопродукти в Европейския съюз. Останете с нас, ще бъде интересно и полезно сега по телевизия tvsat.com. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Аграрна книжарница. В днешното му издание ще говорим с Ваня Тучева, председател на Асоциацията за използване на информационните технологии от земеделските производители. Темата на нашия разговор ще бъде новата ОСП в новия програмен период 2014-2020 година. Останете с нас! Националните доплащания са важни, затова искам да започнем първо с избора на таван за национални доплащания. За земеделските производители това е една сума, която те получават във всяка година, която използват за семена, торове, посадъчен материал, за оборотни средства. От друга страна, това е една сума, която те могат да използват за издаване на банкова гаранция за одобрени проекти по програмата за развитие на селските райони. Затова нека започнем първо с таваните в националните доплащания през новия програмен период. Ако сравним сумите, които са през изминалия програмен период 2007-2013 година, с сумите, които са през новия програмен период 2014-2020, ще видим, че националните доплащания нарастват стъпаловидно с около 108%. Европейския съюз набляга на националните доплащания през новия програмен период. Таванът в националните доплащания е важен и не само като сума, но и в същото време и като база, въз основа на която се определят останалите плащания на Европейската комисия. Нека разгледаме другия въпрос, който интересува земеделските производители, а именно дали ще продължи програмата за развитие за селските райони. Тази програма продължава и през новия програмен период, но ако сравним сумите, които са през изминалия програмен период и през настоящия, ще видим, че има спад от 11%. Така че земеделските производители е добре да наблегнат на националните доплащания и да планират плащанията, които могат да получат от Европейския съюз, а за техния бюджет не само за текущата селскостопанска 2014 година, регистрацията за която приключи в края на месец февруари, но да планират и средствата, които ще могат да получат до края на настоящия програмен период, т.е. до 2020 година, за да могат да планират сидбооборота, за да могат да планират породите животни, които ще отглеждат, за да може да разчитат на едни сигурни средства от Европейския съюз и националните доплащания. Да, но все още много от наредбите по програмата за развитие на селските райони все още не са готови, не са подписани, в смисъл такъв. И не се знае кога ще започна да стартира приема на различните мярки. Така че можем ли да кажем нещо по този въпрос? Кога да очакват земеделските производители отварянето на една или друга мярка и евентуално така по сектори да дадем информация? Все още има проектобюджети, но договор с Европейската комисия за одобрени средства няма подписан. Тази година, май месец, предстои отварянето на мярката Млад фермер, която има за цел да стимулира участието на младите хора в земеделските стопанства, но тя ще бъде отворена със средства от националния бюджет.
а не със средства от Европейската комисия. Затова земеделските производители, независимо от това от кои отрасли са на земеделието, е добре да се концентрират върху националните доплащания и да планират своето производство и развитието на земеделското си стопанство не само за текущата 2014 година, но и за 2014-2020 година. Защото през новия програмен период предстоят много така важни за земеделските производители мероприятия, като отпадането на млечните квоти, като въвеждането на ограничения за тютюна, което касае цели региони, като в животновъдството специално за биволи, за говеда, за овце и за кози, въвеждането на нови агроекологични стандарти и стандарти за хуманно отношение за животните. Това са важни неща, затова земеделските производители е добре предварително да планират как ще се развива тяхното стопанство, да планират приходите си, каквато важна част от приходите са националните доплащания, защото знаем, че земеделските производители разчитат основно на националните доплащания и след това на средствата, реализирани от продажбата на готовата земеделска продукция. Добре, как ще се работи примерно в животновъдството, основно за млекопроизводителите, като нямат квоти? Ще запознаем земеделските производители с мерките и помощите, които са на база таван на национални доплащания за съответната година, които могат да ползват, влизат в сила от 2015 година, така че нека животновъдите, зеленчукарите, овощарите да останат с нас до края на предаването, за да научат как могат да имат достъп до тези европейски средства. Един много важен въпрос за земеделските производители, който те си задават, е къде сме ние с останалите земеделски производители в Обединена Европа. Защото ние сме част от Обединена Европа, ма какво от това? Си казват земеделските производители. Да, повечето от тях смятат, че така малко сме, как да кажа, по-назаден план от останалите земеделски производители от другите членки на Европейския съюз и искат да бъдем равни с тях. Разбира се, това е много важно, изравняването на субсидиите, както и получаването им на време, защото земеделските производители разчитат на тези средства да засеят, да направят необходимите агроекологични мероприятия, които са свързани, да напръскат, да направят защитата, която им трябва, да си планират мероприятията, които трябва да извършат, защото знаем, че земеделието е един отрасъл, който се влияе от външните условия. Хората са зависими от това и в същото време те трябва да извършат тези манипулации в срок, а не примерно да чакат, когато дойдат националните доплащания. Затова е добре те да знаят предварително с какви средства могат да разполагат, с каква комбинация от тези средства могат да разполагат и да могат това да го направят не само за текущата година, но и да го направят за целият програмен период. На този етап нали не се знае кога ще започнат приемите по някои от програмите, дори наредбите не са подписани. В такъв случай, като все още няма така на 100% яснота по тези въпроси, как да се планират? В момента има информация за националните доплащания, т.е. СЕПА, на който разчитат земеделските производители. Допълнителните схеми за пазарно стимулиране, т.е. така нареченото европейско финансиране или програмата за развитие на селските райони, тя ще продължи, но както споменах и в началото, приема ще започне едва в началото на 2015 година и това ако се подпишат съответните бюджети и договори с Европейската комисия. Все още сумите са на база проектодоговор. Приема единствено за млад фермер ще започне май месец е обявен от Министерството на земеделието и храните със средства от националния бюджет. Къде сме ние в национални доплащания за новия програмен период? За съжаление, новината не е много добра. Ние не сме на челни позиции и пак си продължаваме в края на последния период 2019, последната година на програмния период. Ние сме в дъното на таблицата, като след нас е Румъния и страните от бившия Съветски съюз, които се присъединиха след България. За съжаление сме в дъното на таблицата, но за земеделските производители е добре
да си планират средствата, които могат да получат и най-важното да направят правилната комбинация между тези средства, т.е. да планират какви култури ще отглеждат на площите, които имат и какви животни ще отглеждат, за да могат да преструктурират плавно земеделските си стопанства и вече да мислят и за реализация на земеделска продукция. Защото през изминалия програмен период 2007-2013 се смяташе, че се създават земеделските стопанства. Там единните плащания на площ, сумата на която разчитат земеделските производители, беше определена на обработваема площ на декар, а не беше обвързана с производство. През новия програмен период ще се набляга на мерките и на плащанията, които са свързани именно с производството. Какво означава това? Тук има няколко мерки, които са съобразени с това. Значи всички ние, на които земеделието ни е безразлично и които сме го определили като наш поминък и средство така за препитание, не само наше, но и на нашите близки, на семейства, знаем какво се случи през изминалия програмен период. Това плащане на калпак, на обработваем декар и така нататък доведе до превръщането на една плодородна земя, каквато е тук Пловдивското землище, където се отглеждат и плодове, и зеленчуци, и всякакви култури. В един момент се превърна в едва ли не житницата на България, защото по справка на областна дирекция земеделие Пловдив, както и на Министерството на земеделието и храните за цялата страна, се наблюдава основно процент на зърнопроизводителите. Тук, разбира се, идва и въпроса с разходите за единица декар зърнени култури и съответно зеленчуци, плодове и отглеждането на животни. Разходите в животновъдството, в овощарството и зеленчукарството са много по-високи, отколкото при зърнопроизводството. И тук се наблюдава една тенденция при справката от областна дирекция земеделие за регистрацията на земеделски производители, обработваеми площи и засети култури. Преобладават така рязко разграничение между размера на земеделските стопанства, преобладават малките фермери, малки и средни земеделски стопанства, едрите са по-малко, съответно преобладават зърнените култури, защото там разходите са по-малко и може да си засееш и старите семена и пак да получиш резултати. Докато при зеленчукопроизводството това не може да се случи. Трябва да има поливане, трябва да има пръскане, има си технологични обработки, същото и при овощарството 12 технологични обработки, които трябва да се спазват и там разходите са доста по-големи. През новата ОСП в кои сектори ще бъдат увеличени плащанията и в кои сектори ще бъдат намалени? Кои земеделски производители ще получат по-малко средства? През изминалия програмен период се наблягаше повече на създаването на стопанствата, както споменах преди малко. Докато през новия стопански период се набляга основно на обвързването на с производството на определена продукция. През изминалия период плащанията, които бяха обвързани с производството, бяха в размер едва на 3,5%. През новия програмен период те ще са 13%. Като имаме допълнителни 2% за протеинови, или това са бобовите култури, които са. Целта на тези обвързани с плащанията производство е да може да се стимулират уязвимите сектори, каквито са животновъдство, каквито са овощарство и зеленчукарство. Добре, нека да дадем пример. Примерно един животновъд, който отглежда 100 крави. Колко е получавал през миналия период и колко ще получава през новия? Можем ли да дадем един такъв пример? Значи при СЕПА, който той чертае, един животновъд чертае веднъж обработваемите площи, които са засети. Те обикновено имат пасища и житни култури. 25,90 получаваха сумата, която е за единица обработваем площ, т.е. за обработваем декар, но един животновъд получаваше толкова колкото получаваше един едър зърнар, толкова колкото получаваше и един зеленчукар.
За нашия район, примерно, един едър зърнар обработва към 10 000 декара, над 10 000, значи той си ги взима тези 25,90 за тези 10 000 декара, които обработва, а нашия, примерно, един зеленчукар, защото тая тенденция на зеленчуци и на овощни доста спадна, някъде към 5% са по справка на областна дирекция земеделие за сетите площи. Значи той също ги взима тези 25,90, а в същото време разходите за обработка на един декар на един зеленчукар и на един овощар са доста по-големи, отколкото на един зърнопроизводител. И от тук се получи тази голяма разлика между едрите зърнопроизводители и дребните зеленчукопроизводители. Значи, от една страна като приходи от национални доплащания и като реализация на готовата продукция, както и на заети хора в самото производство. Защото един едър зърнопроизводител, ако има техника, както е така по-разпространено, той реално може да си намали разходите за производство значително и същото време да си вдигне маржа на печалбата, докато зеленчукопроизводството, оранжерийното производство, овощарството, където има доста ръчен труд, а пък при агро и биоземеделието още повече, там фактически продукцията се оскъпява и тя става нереализуема на пазара. Добре, през новата ОСП какво ще се случи, за да се коригира тази несправедливост, бих казала? Ами за да може да се коригира, се въвеждат, освен националните доплащания, които са, т.е. тавана за национални доплащания, тези 25,90, които бяха предишните, се въвеждат и на база на тези доплащания национален бюджет и допълнителни доплащания. Едното е обвързано с производството, това, което споменахме за зеленчукарите, за овощарите и за животновъдите. Като през новия програмен период се въвежда още една култура, която ще се стимулира. Това е една техническа култура, каквато е памука. Тя беше поизчезнала от нашите обработваеми земи, но така последните години на предишния програмен период 2007-2013 се появи в землището, появи се в справките с заети площи на областна дирекция земеделие и вече ще се стимулира. Т.е. производителите на памук също ще имат допълнителен стимул по тази програма, която е свързана с обвързаното с производство. Какви средства? Размера е 13% от бюджета за съответната година. Значи, ето защо са важни националните доплащания или таваните за национални доплащания, за които говорих в началото, защото на база тези доплащания в земеделието се определят и останалите схеми за подпомагане на земеделските производители, за подпомагането на рисковите отрасли и най-уязвимите, каквито са малките земеделски стопанства и съответно произвеждащите с по-висока себестойност от реално разходите, които са за дадената продукция. В началото на разговора споменахте, че тютюнопроизводителите ще имат таван на производството или на парите, които ще получават. Да разясним този момент. Тютюнопроизводителите, така, доста са площите, които са заети с тютюн в областна дирекция земеделие Пловдив. Това е поминък на доста големи площи и доста землища. За съжаление, Европа намалява средствата и не предвижда субсидии за производителите на тютюн. Но пък това е поминъка на тези хора и е добре те от една страна да са запознати с средствата и субсидиите, които получават и в същото време да преориентират производството си в зависимост от това какво може да се отглежда на тяхната обработваема площ, защото тя е много специфична, планински, полупланински райони и те просто нямат такова голямо разнообразие, каквото са в поливните условия, каквото са големите земеделски общини с плодородните равнинните райони, но производителите на тютюн ще имат още една допълнителна помощ, която влиза в сила при тях от 2015 година. Тя е на база национална помощ, стъпаловидна намаляваща. Целта е да няма рязък спад в орязването на приходите на тютюнопроизводителите, на животновъдите, които отглеждат биволи, които отглеждат говеда, овце и кози. Тази помощ е стъпаловидна, намаляваща, започва от 2015 до 2020, ще продължи,
като през 2015 сумата е 75% от субсидията, която са взимали като национално доплащане, а през 2020 ще достигне до 50%. Значи предполага се, че в 2020 година те вече са се приориентирали в културите, които ще засяват и съответно и породите животни, които ще отглеждат. Добре, земеделските производители, които отглеждат животни и които отглеждат тютюн, да се запознаят и да се възползват от тази помощ, както и комбинацията и с останалите национални доплащания, за да могат да си гарантират един бюджет, въз основа на който да могат да извършат основните селскостопански операции. Защото това са средства, които те трябва да предвидят, за да може да функционира земеделското им стопанство. А за биоземеделието искам да попитам за нулевата година. Какво значи това, че те няма да получат никакви средства? Значи за биоземеделие, т.е. за текущата 2014 година е въпроса, при условие, така правилно съм ви разбрала, при условие, че нямаме подписани договори още с Европейската комисия, как ще кандидатстват земеделските производители? Да, които се занимават с производство на биопродукти. Значи биопродуктите продължават и през следващия програмен период. 30% от бюджета за национални доплащания е предвиден за зелени плащания. В този случай земеделските производители ще трябва да имат на предвид, че средства се отпускат на база 2014 година ще са средствата, които са от предишната година. Продължава да си като заварено положение ще. Тоест, това, което са получавали от предишния програмен период, ще продължат плащанията и през 2014 по този начин. А от 2015 година влизат в сила новите 30%, които са новия бюджет, но влизат и новите агроекологични изисквания, които са към земеделските производители. Значи, зелените плащания се дават за диверсификация на културите, продължават за това да се дават, за поддържане на съществуващи постоянно затревени площи, както и за екологично насочени площи. Но тук се въвеждат и определени изисквания. Значи в този случай имаме разделение. Над 300 декара обработваема площ трябва да отглеждат поне 3 култури. В момента тези ограничения или изисквания агроекологични действаха за земеделските производители, които изпълняваха проекти по програмата за развитие на селските райони. Сега ги вкарват като изискване за всички земеделски производители, които кандидатстват за национални доплащания. Преди тези неща не се изискваха през изминалия програмен период за тези, които само чертаеха. Сега всички трябва да спазват тези изисквания. Тоест изискванията стават по-силни, така да се каже. Увеличават се агроекологичните изисквания към земеделските стопанства и земеделските производители, като в същото време се въвеждат комбинация от мерки, които могат да използват земеделските производители и е добре да се възползват от тях, за да могат да получат по-голям бюджет и по-голям достъп до европейски средства. Това е всичко от Аграрна книжарница за тази седмица, уважаеми зрители. Очаквайте предаването и следващата седмица по същото време. Ако имате въпроси, свързани с селското или горското стопанство, хранително-вкусовата промишленост или селския туризъм, можете да ни пишете на имейл agrarna@abv.bg или да се обадите на телефон 0895 505 814. Сега наистина останете с програмата на телевизия TV Satcom. Желаем ви приятно гледане. Приятна вечер!